Здравейте, драги зрители! Близо съм до военен полигон Ново село. Днеска беше страхотно каране, поредно, страхотно, незабравимо каране. Дългичко, този път, тая пътека тук, той е всъщност черен път между селата Ичера и Глушник. Около 12-13 км е този черен път, горски път. И много интересно местенце. Тук е просто уникално. В дълбоката планина съм. Много е добро тук. Страхотно място. Долу се намира полигон Ново село. Така. Преди малко се наобядвах. Пих водичка. Обадих се на женичката. Един приятел с той се обади. И така. Поприказахме се. А сега е време да пътешествам към село Глушник. Приятно гледане и се насладете и вие на страхотната природа. Обичайте природата и я пазете. Това е основното, което трябва да се спазва в нашите планини. Ръка ми вече е почти възстановен, около 95%. Почти никаква болка не усещам вече. Започва шоуто, бейби! Опа! Изненадка. Ти се пръчки, бе. Много време не съм идвал тук. Ще има 3-4 години сигурно. А, не, с 5 последно идваме, ама не по този път.
може би преди 2 години, 2 и нещо години сме бъде тук с Петю. Само че тогава слязахме на полигона Ново село. Готско. Много е забавно тук. Калища пак е. Значи тук по средата ще може сигурно да се мине. Що моторът е минавал. Да. Супер. Благодаря ти, мотористи, който и да си ти. Много добре. Да видиш, че някой преди тебе може да е минал. Всъщност е минал, да. Готко. Много съм благодарен на такива знаци. Яко! Опа! Е, добре, бе! Е, супер! Малкичко само тук по нагорнището. Не съм се набутал много.
мраза на горнищата, затова така приказвам. Не са ми любими, но няма начин. Част от спорта все пак. Тежничка има. Добре, добре. Забравял съм всичко. Идаш пред най-кофти мястото. Какво правиш, бе, Любчо, Любчо? Какво правиш, бе? Тук е забавно мокро. Опа! Така още. Прекрачва. А така. А защо не се го спомням? Аха. Да. Вече се подсетих.
защо ми се отпря на крака. Викам да не е някой насекомо. Беше нататък. Ще изпълна на стария път пък. Тесни ги знамки са. То хубаво там, а като не го знам къде свършва, да не би да трябва после пада се връщам по нагорнище. Не стига, че ми е уморено, ми още повече да стане. Не, не. Не благодаря. Ето, път класическия за селото си го знам аз. Поне 7-8 пъти съм го карал през годините. Ето това. Може да не е много хубаво, но поне си го знам. Да, тук са минавали. Стана без много жертви. Големи даки така бе. Така. Айде, Лючо. Още малко стана до село Гусник. Ти го можеш бе, ти го можеш бе. Сега няма как да се обада по телефона. И да искам, няма как. Ти так с билотка. Вече ще знам. Супер. Следващия път ще мина по прекия път. Охо! Бейби! Бейби, бейби, бейби! Много ти важко станало, бе, бейби! Баси кефа! Уу! Голям кеф, бе! Внимателно, защото... Опа! Да! Опа, опа! Ихи, каква галтка! Тук кофтис! Кофтис, бейбис!
И на кой съм бях да вляза пак в канавката с водата. Опа, тук. Тук трябва да се прескача. Мисля. Я да видим тук. Да не са солидно. Да. Нормално е. Е, малко ще се побутам. Ето я съм слязал. А, ето тук е идеално. Айде, Любчо. Предстои ти финалната фаза, Любчо. Скорост, бейби! Трябва да намаля тук, че... няма страшно. Да. Няма големи калища. Голямо раздусване беше. Вау! Ха-ха-ха! И влизай в пътя, Любчо, влизай в пътя. За да не се вкарам набързо в пътя.
Тук е уникално просто. Това е уникално място. Едно от най-добрите, които съм виждал през живота си. Да проверя гумите. Да, добре, всичко е наред. За всеки случай, защото не се знае. Малко разхлаждане с водно охлаждане. Яко. О, какъв кеф. Няма такъв кеф. Все едно си на най-силните наркотици в света, бейби. Несравнимо нещо. Дори наркотиците не са толкова силни, колкото кефа от спускане с колело в планина. Яко скокче, мен. А, тук е кълчица. И те, като за финал.
Здрасти! Тази рулица. Ще Яново. Thank you.
Тук те естествено не, където гледах е връх бабата, много екстремно местенце, има и много красиво беше. Здравейте! Здрасти! Такова място. Страхотно приключение беше днеска. Малко ще спра, спирам камерата и махам каската от главата, че до следен ще се свара направо. Ще има сварен мозък. Тук се вижда карандила, кулата. Тая планина тук до карандила, която е в дясно. Това е гаваните, синилка.
И кръста се вижда чак в далечината. Точно напред. Е там по средата. Двата баира, които са най-високи. С облаци над тях. Уникално просто. И свалям каската и я слагам на ръчката отзад. Перката точно срещу мен. Супер. Тук много време не съм идвал. Thank you.